Записвам. Да. Да. Човек, и темите ми са брутални. Топ си. Топ съм. Оле. Сап на паладина. Сап на паладина, ще бърствам и Лара. Стън на Лара. Дизарм на Фир Лара. на паладина. Добре, сега ще има блинт на паладина. Блинт на паладина. Сап на Лара. Масов сайленс. Стън на паладина. Стън на паладина. Ще има Добре. кик на паладина. Сайленс на паладина. Добре. Ще има стън на паладина. Стън на паладина. Стън на паладина. Не можа да направих. Стън на паладина, брат. Брат. То с Warrior. То с Holy паладин много го издърпа, брат. Майка му стара я. Следващия път скаш ли да пробваме? Ти и двамата са много зелени. 23к и 28к, брат. Нещо. Трябваше да му набута максимален демидж, може би, на Лара. Ти как мислиш? То не че ще направи някакъв с този гиарди, ама... Фу, майка му стара. За малко. Оттървахме го. Нищо карай, няма проблеми. Няма проблеми. Даже паладина не го видях да използва и диванши от брата, аз за него го чаках. Не е ползвал, аз го изпилах 3-4 пъти. Да, ама той май... Я знам, поне аз не видях да. Може и на... После YouTube хората като гледат и аз като пригледам после... Като кача клиповите, може и да се види, че използвал и да си го диспел, но... Чаках го за... кик, май не стана. Можех много по-добре да го изиграя той рогоя. Не знам, аз ръкависти много ми харесват, брат. Редусват ми енерджито на кика с 10 точки. То по-джийски са, брат. Да, човек, аз... Стабилни са. Добре. Warlock. Добре, сапвам шамана. Сап на шамана, скачам на Warlock. Вениш. Оле, стъннаха ма. Блинт на шамана. Шамана е тук, чакай. Така. Шамана и блинт, след това ще има сап. Би с Warlock. Сап на шамана. Стън на Warlock. Добре. Фир на... Добре. Мога махелнич нещо. Да стелтна само. Само искам. Сапе. Спокойно. Той се отказа. Добре, уле, брат. На косам. Той Clock of Shadows му евеж на... Евет му даде на... Той. На... Ко беше то шамана там? Оно и лава бърсли, ко беше там? Аз имам 90% шанс да му го избегна. Идеално. Получи се перфекто, брат. Той пета му между другото не тръгна, ама се дусва. Аз ето им беше много странно. Той мене се дусва. Защото ма вижда, че съм зелени за ратуиле.
В смисъл, подценяват, ма няма значение, де. По-добре за нас. Абсолютно. Защото пета му тръгната се дусва, брат, и... Я. Кой не е цъкнал? Тонка цъкна ли? Да. Цъкнал съм. Те пак шахматисти. Пак сериозната работа, баце. Тая да им ко се измисли. И пръсна. 5, 4, 3, Стоя бис роук. 1. Прист роук, уле мирор комбо. Добре, малко може да седиш назаде. Ще тръгна да сапвам роуга. Отивам да сапвам приста по принцип. Тапнат съм. Добре, приста и той сапнат. Добре. Връщам се назаде да сапвам роуга. Оп, сапнаха ма. Ще набия вениш, брат. Добре, роуга ма покара. Много демидж. Прикалено много. Трябваше може би с колко в Shadows. Ма той приста, колко демидж този диско, колко да ми направи. Той пролга... Не трябваше да го тринквам, трябваше да изчакам рога да ми скочи да го... Да му направя стън с гугли и след като го тринкни, да му направя евентуално блинт или да набия вениш после стън с дизарм. Аз си сбързах, брат, аз съм паникьосах, защото знам, че направя на 1-2. Нищо де. Харе. Айде. 5, 4, 3, 2, 1. 40, 46, маля. Пей, диско пак, добре. Тръгвам да търся рога, сапвам приста. Сапнат съм. Добре, то е хубаво, че по-късно го сапвам аз. Да. От него. Окей, сега. Сап е, пак е сап. И аз съм сап, стичаме. Сега ще се вкараш в комбат, не бой са. Ти имаш малко предимство. Добре. Скачам на приста, брат. Не, скачам на рога, Фир на рога. Блинт на рога. Рога я фака, брат. Скачам на приста. Вече нищо не мога да правя. Добре, дизарм на рога. Рога не мога да прави демидж, ама... Му отрепа да го избаля. Но демидж ми вкарва те с роговете, баца. Хубаво, че поне диското падна. Персия? CD? Нямам. Ох. Ай, пече. Не, че аудиторията. Уле, той този дебелако е. Ама добре, бе. О, много добре, добре. Ох, че ми хареса. Уле, клок. Ох, че ми хареса. Ай, бой, той че. Ох.
Готов. Перфектно. Почни, девиш съм направо от диско приста му. Достатъчно да победим. Варе, брат, направо. Направо ма не шотват хората. Оренти, брат. Направо ма то не шотват. Five, four, three, two, Казах на хората, че съм 4К гер, скоро 1400 рейд. Те не би вярват. Оп, чай, той ферал друид. Оле, той диско. Нека аз да го разкрия, Той ферал друида може и да и при него, брат, между другото. Той ферал друида ще и при него 100%. Добре, сапвам. Оп, саптах друида. Добре, бий приста. Бия приста. Блиндни го. Стън. Блинт на друида. Сайленс. Още един сайленс. Още един стън. Оле, нямам енерджи. Коста. Избързах, брат, извиняй. Добре. Бягам. Може да изкараш малко. Добре, той се отказа. Той усети истината. Добре, идеално. Маля, тези бяха сериозни. Бари, то сфера от други, знаеш как чука, брат. Как че отлича добре. Че поне и ти знаеш. Ти поне и ти знаеш за какво става въпрос. five, four, three, two, one. Присуар. Чакай, какво ще правим? Лара афъка? Да държим Лара афъка? Да. Лара афъка? Оп. Да. Блинт на Лара. Скачам на приста, стън на приста. Още един стън на приста. Лара, брат, много бързо, не мога, той, брат, не, остай, аз много бавно се играя магична съм я. Защото даже не успях да се изиграе Shadow Legends. А то с Warrior можех да му причиням много болка, брат. Можеше да играе, той бе разкрил, брат. Нищо, че блинда, че сапа може да го махне. Мани сапа. Ами, след блинда много лош чардж, брат. Имам чувство, че направо мина на Берсек станция и ма стънна с големия стън. Не е с Армс чарджа, дет му го иска, там кафето. Не знам как се казва. Доста дълъг стън. Трябваше да го дизармна, после стън, не знам. Лара, холи по-един. Баца, какво правим тук? Бий му Лара. Добре, Лара. Сап на Лара. Не можеш. Сапта по-един, скачам на Лара. Държете ти Лара в стън. Още един стън. Дотови на Лара. Дизарм на Лара. Дай напред. Дизарм. Блинт на паладина. Още един стън на Лара. Да копилито му да има. Добре съм, аз Тиер на принцип съм паладина. добре. Дотови на Лара. Ще стън на паладина. Стън на паладина. Ще сапна паладина. Стън на Лара. Добре. Divine Shield много закъсня, брат. Много закъсня този Divine Shield. Добре. Сцепихме ги. Холи паладин, Арм Солария, брат. Не ви трябва нищо. Трябва да ви къл само.
Гледат аматьора в мене, брат. Гледат аматьора в мене, брат, и не могат да видят душата ми. Тук е човек, дет играе още от Dragonfire. Още Dragonfire, че беше то молтен лул, че крашваха сървъра, че после истории и глупости. Че справихме на много герои. 5, 4, 3, 2, 1. Тъй... Дъка Лар, бим Лара, сап на дъкато, или? Да. Това е протичен. Не можа, обърках много лошо таргет, брат. Може да изкараш. Тук ще умрем. Protection Warrior. Аз знам, че е Protection Warrior, аз си казах. Но не си казвал, брат. Казах ти, че е Protection, Не съм те чул, значи. Тук даже много лоша идея беше, че почнах би... Аз изобщо се заселих на Лара, брат. Малете бяха зелени, брат. Не са зелени, победа са. Победа ли са? Яко демичи. Майка му старам. Да, ама имаш пак шанса, брат. Не имаше. Бяхме скочили първи. Да. Трябваше да сапна дъкато и пък аз тръгнах към Лара, брат. Май. Направо приебах цялата арена. Чу, язък. 5, 4, Нищо. 3, 2, 1. Лар, кой е другото? Чи пуша. Сапа го. Другите. Кого ще бием? Ще видим сега друга. Да, би си Би Лара. Лара. Скачам на Лара, добре. Скачам на Лара. Стън на Лара. Блинт на друида. Още един стън на Лара. Дизарм на Лара. Добре, венеш. Стън на... Мишок. Още един стън. Сайленс. Дотови. Бах ти елементарното. Добре. Ей, Тони! Но набият пак, 50 на 48 сме. Добре. Хамо и добрето, брат. Сега сме 29. Ля, песен на 18 рейд. Чакай, ти беше 3К гигар скоро. Ярой. Ти ми Варлока. Добре. Ако може да се вкараш в битка, сап на паладина. Почвам Варлока. Да мирува. Стън на Варлока. Демиш на Варлока. Сайленс на Варлока. Дотови на Варлока. Блинт на паладина. Вениш ако мога. Живот и здраве. Мога. Стън на... не мога. Много лошо се приебах, брат. Много лошо се приебах. Стън на... не мога пак. Стън на Варлока. Северна паладина. Защото не мога да направя това. Стън на... Фиер. Стън на паладина. Стън на паладина. Не. Ще се скрия малко. Не, дото и че му убият. Няма резилиенс, брат. И магията няма да ми действа добре.
Cheat of Death няма да работи, тя не работи в проценти от резилиенса, мамка му. Мой резилиенс е много стабилен. 16. Имам 16 резилиенс. Добре. Ох! Няма как. Дедли Денсъра, горкия. Да бях му сложил поне сокети и енчанти някакви, брат. Да бяха. Много е. Трябваше да му сложи един енчант на честа, ръкавиците и бутушки, брат. Оп, пролок лар. И... Кола направя? Сапвам лара и... Скачаш ли? Ръшваш ли? Какво правиш? Да скоча на лара. Те, да, ние сме вече. Кола... Стой. Стой. Търся роговето. Да. Рога на сап на егите. Паднах долу, брат. Паднах долу. Стига. Много лошо. Може да издържиш малко. Какво да правя? Ще сапна лара. Нямам го. Сапвам лара. Лара и сап. Стън на лара. Какво ли? Още един стан на лара. Аз умирам. Брат. Как скочи на лара, не знам. Извиняй, брат. Извиняй. Ами извиняй, брат. Какво направя? Паднах долу. Майка му стара. Лара бързо припадаше. Трябваше да остана горе да те пазя за рога. Аз моите дотови си го перат яко. Да, твоите дотови си го... Той беше останал на 15, каза, брат, аз си изиграх по играта, че ти аз не знам, аз се обърках нещо. Мисъл, даже не съм си и помислял, че ще убия Лара, брат. Не ми минало през ума, просто трябваше да остана. Аз викам, отиваш да го лавиш, защото какво ще ореш от моят брат? Аз 10к, ако е кръв човека, аз не мога го пипна. С техните резилиенси. Ако са 16 резилиенс като мен, по-иди при идеала. С техните резилиенси. Трябваше да остана горе да ти държа рога в циците. Говори ми, Тонко. Ми ти кажа, падна. Добре, да, паднах. Ресто шамането им. Ресто и да, няма значение. Какво правим? Бием си варлока. Добре. Сап. Да ме успел. Що на скидни, защото? Как го е? Тук са и двата стъна, брат. И сайленсът и всичко. И стън. Стъннаха ме вече. Приключвам. Чиер. Лука падна долу. Не мога. Жава съм. Мамка му. Няма да мога да се оправя. Имам дотове. Да, няма как.
доста непосилно вече за... Че момчета са 1000, почти 1700 рейта, я ги виж. Няма непосилно, как непосилно. Да, ама... Стига, чак пак толкова. Но усещаш, че играеш с рогове, брат. Аз трябва да мога да бърсна. Поне 10к да мога да смъкна. И 2 амбуша трябва да мога да направя, брат. Пак това. Аз не мога, брат. Смисъл. Сега ще вляза след да се дръпна и искам да пробвам да посменя малко сокети от Armor Penetration на Attack Power за да цъгам 5, 4, на 2, 1. Assassination. Демонологи Warlock е. Бягаме от него, брат. Ще му направя сап. След като мини в демо, като влезе в демо ще му таком. Ще му направя блинд, брат. Оле, комбат е. Ужас. Блинд му правя, брат. Не, прави блинд на друида. Не мога, брат. Дай. Съсипа, ма. Не, много лошо се разбрахме тук, брат. Умираха. Да, ма. Демонологи Warlock. Трябваше да ми кажеш Няма значение, по-рано. не ми прави демидж. Мамка му. Аз го убивах. Фирнах го, той го тринкна и само блинда и умираше. Много хубаво. Го блиндна. Дори да. Трябваше да блинднеш. Аз му изкарах тринкета с Значи добре, що нищо ни каза, когато ти викам, че Warlock и демонологи не ми харесва идеята да го бием. Кого да биш? Казахте, че не ми харесва демонологито, как да седим на страна от него. Да, ама на мен той ми пред мене, какво да чакам? Трябваше да ми кажеш, че не те бърка, брат. В смисъл, да знам как да си изиграя играта. Аз мисля, че блинднах даже Warlock-а. Нищо каре, майна там. Shadow и Такос, същи като нас, само че малко по-имбой. О, фир съм. Майка му стара този фир. Се го забравям, брат. Рога и сублети. Стън на Рога. Още един стън на Рога. Дизарм на Рога. Майка му стара, не мога да си изиграе играта, брат, както трябва. Тук трябваше... Ама 7 и тринка. Трябваше един блинд да му нашива на този... Аз... Не, брат, заебе. Не го мисля. Сега да. Смисъл, гледам стаде, ама... Тук
тука съм. Тука трябваше да му нацепя един блинк на приста, брат, пак аз даже не можа да го изиграя той серия. Аз доста целета между другото не успявам да си изиграя. Защото съм паникьосвам, брат, защото като ме фанат в един стън и мога не шотват. И съм паникьосвам заради това нещо. Ако съм Furious... Ама той виждаш ли ония 15к, по-зелен те беше. Право на него. Значи са били по-добри от нас. Значи момчета създават по-добре магиите. По-точно рога. Не, по-добре ти от началото пава приста, покрай него те ще свира. Както винаги. Че къде търся шибания ролка, брат? Този други че го убим ли, или? Ще го можем? Бре, сап на... Саранс. Още един стън. Блинт на... Стън. Не знам, аз много са... паникьосвам, брат. Като си малко кръв. Да, като си малко кръв, брат. Давай ти ма хилаш, аз ти казвам нищо, брат. Даже много ми харесва, че ма дигаш доста добре, ама... Просто като ма налепат. Дори повечето от аренти не успявам достатъчно бързо да се изиграе целията. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Сап на шамана. Скачам на хънта. Стън на хънта. Още един стън на хънта. Дизайр на хънта. Дотови на хънта. Плинт на шамана. Стън на шамана. Сайленс на шамана. Поне да бях му взел сокет и енчанти на този срок, мамо стара. Другия сезон. Нали? Там да го направя поне 5к гер скори. Може да вземем... Да, следващия сезон вече може 5 и 5 нещо просто. 5 и 4 много. 5к. На последващия? Петачи. Петачи е макса. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Мейдж... Shadow? Кое е? Сапваш меча. Кое е? Мейджа? Мейджа АФК? Сапваш меча. Грим приста. Добре. Той го няма приста, меча. Не, мейджа го няма. Добре, аз... нека му става, ще ма фани. Скачам на приста. Иди. Още чакай на меча, ще скочиш като... Ма мейджа не го виждам, бе, Тонко. Сега ще му скочиш, бе? Скачам на мейджа. Скачам на мейджа. Скачай. Стън на мейджа. Сайленс на двамата. Още един сайленс. Стън на мейджа. Добре, мейджа и такос. Ще има блинт на мейджа. Давай.
Блинт на Аз съм мейджа, в блинт, полиморф. блинт. Полиморф съм. Много се Добре. забавих, много се забавих. С шибания блинт, брат, гоня таргети, маргети, путки му майни. Да, иначе имаш някакъв шанс. Ей, майка му стара. Безжитно. Майка ти бега. Тук се оставих сам направо това. То няма да ги... То няма... Те я знам, нямаше как май да ги бърсне чак толкова. Да. Зор. Правя си маси и влизам в сайта да смъкна рога. Ама... Рога? С друидите ти? Какво? С ферал импулс? Еми с... Да, бе. Ами... Добре, ами тука? Тук какво да направим повече? Нищо не направим. Добре, ще направим още една... добре, айде да направим тъс аренка тогава. Сега правя си маси. Добре. Не, това е. Баран фен. Да, Окей, ти... Първо ще дойдеш пред Огримар за един-два дуела да направим да... Защо? Защото съм на Assassination. 4, 3, Ичко. 2, 1. Да, малко да разпърда. ЦЦ Паладина. Да. Welcome, brother. Сап Паладина. Стън на Лара. Още един стън на Лара. Добре. Тир на Паладина. Дизарм на Лара. Още един стън на Лара. Блинт, Да, онс. блинт на Паладина. Стън на Лара. Стън на Лара. Още един стън на Лара. Той е в балон. Добре. Махнал го. Фиър е сега. Фиър. Стън. Стън на Айде, бе. Паладина. Вениш, пия Вениш. Сап. Аха, той се отказа. Супер инвентарни игри, брат. Много, ама да ходя да правя геари да му събирам на трого, ето е, брат. Иначе бах чизи гейма. Добре, ай хубаво. Да те чакам ли да цъкаш с моя друителя? Да, бе, влизаме. Добре. Чай, мах, скъпам го от сайта. Добре, ай. Ами, пичови, това е.